сега ще ви покажа какво може да се прави с тази селфи пръчка. Например, слагате телефон, но аз ще използвам дистанционно. Ето, ако не ви стане телефона, може да се бута нагоре. Да се разширя. И когато го сложите тук, има една букса за слушалки. Слагате вътре и натискате тук. Но първо трябва да си включите камера. И така се снима. Тя е 10 лири от Турция. И ние в момента сме в Турция. Да, това е държавата. Града е Истанбул. Доста далече, но От неделя. тази пръчка е хубава. Ето тук се стяга. Много хубаво нещо е. Предпочитам и на всички, които имате модерни телефони, да си купите. И това ще ми помага за всичко, когато искате да разширите. Покажи как се разширят братовете. Когато искате да разширите, вижте, сега моят братовчет ще го разшири. Ето, така. И да. И така може да си, отколкото високо искате да се снимате. Ето и така, например, тук. Така и така може да се снимате както си искате и много други неща. И сега моят братовчет ще снима мен какви сувенири от Турция и какви спомени ще ви разкажа от сега. Защото днеска си тръгваме. Да. Ето вижте, И е този жалко. сувенир. Вижте тук даже си пише от кой аквариум е. Даже си има и кисийка. Сториха с кисийка, защото имахме път до хотела. Ето разгледайте хотела. Ето вижте спалня. Ние сме на стая 603. Сега ще ви покажем номера. Ето тук трябва да се пъхне карта. Ето е нея. Така се нагаси тока. И сега трябва да го включим. Добре. Ето. Ето го номера. 603. Ето тук е банята. Туалетната. Да. Коя? Така. Ето. Тук се светка. И вижте каква Ето. турска врата. Ето. Тя се отваря. Ето. Ти си го загасил, бе. Не. Тя се отваря така. И ето. Това е моя братовчет, който преди малко ме снимаше. Ето, тук е душ кабинка. Много. Ето, тук е душа. Както виждате. Тук е туалетната, което това се дърпа нагоре. Имаме си... Те си са сапуни. Да, подаръци. Това си е всичко. А това е за нещо като... Сушене на ръце. Да. На тяло. И така да покажем... Ето. Тук е телевизора. Това е доста хубав, но всичко е на турски. Не можем да разберем, защото ние сме българи. Не можем да разберем нищо. Само нашите родители го разбират. И сега да чуем Асенчо. И вижте, аз искам да ви разкажа какво видях от най-високата сграда в света. Се качих и направо видях цял Истанбул. И така, телефон да ви покажа снимките. Много братовчето от долната стая. И че това е така. Така, и аз искам да ви покажа този прът. От този селфи стик. Вижте, това е за таковане на телефона, ако падне, така се увисне. И вижте, както много чет казано, може да се растя по-толкова. И тук има, вижте, има си маркали, отва. Тук
пише нещо. Тук пише монопор. Монопор. И вижте, това тук е за стягане и за отстягане. И тук слага телефона така. И тук си има едно бутонче, което ми е наместено на мен надолу, защото аз съм шишкач. И вижте, както много разчет каза, че това се разтяга, ама не се разтяга колкото го разтегна. Това ма макса. Чакайте. Да. Ето това ма макса. То само за телефон се може и за таблет, ама не вярвам за телевизор. Както виждате, на последния опретен много